Правим директно включване от сръбската граница. Опитваме се да излезем за Хърватия. Тръгнахме към Плитвичките езера около 3 часа през нощта. На сръбската граница, като влизахме от България, нямаше никаква опашка. Но сега, като искам да излезем вече от Сърбия към Хърватия и може би час и половина вече сме в задръстване. Сега ще ви покажем. Вижте колко много коли има пред нас. Движим се супер бавно. Хората постоянно излизат от колите, чудят се какво се случва. И ние не знаем, чакаме. За да се стопля, понеже в момента е 11:30. Тяхно време. В България 12:30. До тук е час и половина, сигурно още час и половина ще си почакаме. Голямото чакане. А в момента е 1:04. Имаме още 7-8 коли пред нас. Това не го бяхме предвидели. Децата вече са изнервени. Ние също. Голямо чакане падна. Ние си мислихме, че при нас е лоша работата, а тук сигурно километрична опашката. Гастърбайтерите яко нападат. Страшно. Километрична опашка, не се знае. Може и 2 дена да чакаш. Не знам, аз ако съм ще се откажа. Човек, това е... То няма край. Няма, буквално няма край това нещо. Не. Ама ние на връщане как ще се прибираме? На връщане ще гледаме да не е в неделя. Дано да не е така, не знам. Страшно. Не знам, направо плажище. Тези хора ще изкарат целия ден, може и следващия тук. Направо 2 дни, какъв ден. Къде още няма край? Кара може би 5 км вече. Пашката няма край. Аз се радвам, че за 3 часа минахме. Тук скоро няма да се оправят. Много, човек, много. Аз няма смисъл да снимам, той ще ми свърши лентата. Ако не знаете, в Сърбия и в Хърватска има тол система. В началото не знаехме, натискаме бутона, вади ни картонче, отваря бариерата и след това, където излизаме, даваме картончето и тогава чак плащаме, не е като в Гърция. Отбивам се за къмпинга, къмпинг Корана, 1 км. И сега ще видим къде ще ни настанят. Да, вече сме в националния парк. Ето това е входа на къмпинга. Ще паркирам някъде и ще отида до рецепцията. Ето какво ми дадаха току-що при пристигането. Значи ние се намираме ето тук, място с къщичката, където спрях преди малко. И сега трябва да отидем ето тук на номер 2. Там е главната рецепция. Там трябва да оставим паспортите и да се регистрираме. Да ни проверят резервацията и да ни потвърдят оставането. Къмпинга е доста голям. Ще видим къде ще ни настанят. Паркирах на орето там отзад, в уличката на Сянка и дойдох пеша до главната рецепция. Мога да ви снимам ценоразписа. То техния език е като нашия, така че почти се разбира какво пише. Влизам вътре, няма да снимам, защото не съм питал дали може. Готово платих. Близо 62 евро е за една нощувка. 2 възрастни и 2 деца, като за малката не плащаме. Къмпинга е много чист и изключително красив. Ето там по-надолу. Това е нещо като gift shop, зад него е ресторант. На 3 места има тоалетни бани.
Казаха ни да си изберем местенце, където си искаме. Няма запазени такива места. Кой където си хареса, обикаля къмпинга и си паркира където му е кеф. Има на определени места вода и ток, на който му трябва. Може да спре по-близо до водата и до тока, за да се включи. Има доста бус кемпери. Като ги гледам хората, изобщо не им трябва ток и вода. Всеки гледа да си позиционира буса на някакво хубаво сенчесто место. Малко ще ви покажа къде ще се позиционираме и ние. Ето и част от указателните табели, къде се намират санитарните възли. Баня туалетна, плюс пералня. Тук имаме и контейнер за отпадъци. Ето отсреща има и изход за ток. Колегата си е взел кабел. Доста дълъг и така го устроила. А ние ето там горе си намерихме местенце. Ето къде съм го паркирал набора. Това е едно невероятно место, което успяхме да се намерим. Тук сме супер уединени. Няма абсолютно никой около нас. Имаме си даже маса с пейчици. Мисля, че местото е перфектно. За първи път ще използваме комарниците, които купих миналата година. Ето това е комарника на Стръжната врата. Това са комарници на фирмата Living in a Bubble. Поръчал съм ги от Амазон. Не знам дали се предлагат още там. Комарника е с странична, много готина лепка с магнити, където да го сложиш залепва. В същото време има и ципче в средата за влизане и за излизане и не се налага да стои постоянно на буса. Това е единия, а другия го взех отзад за задните врати. Ето по същия начин. С лепка в края с магнити и в средата също е с магнити за лепещ. Така като сме отворили страничните и задните две врати, вътре става много прилично течение и е доста приятно. Между другото, на същата фирма Living in a Bubble взехме си и тези изолации за прозорците на задните врати. Много лесно се махат и много лесно се слагат. Те също са с магнити, които прилепват за вратата и няма мърдане. Стоят безпроблемно. Тук има и джобче, когато са затворени вратите. Вътре си слагаме телефонче, дистанционно. Много практични и удобни. Забравих да кажа, че къмпинг Корана е на 10 на километра от Плитвичките езера. И утре сутринта рано, доста бързо ще стигнем до тях. 10 на минутки и трябва да сме на паркинга на вход 1 на Плитвичките езера. Децата правят еко-био палатка от клони. Общо взето забавляват се. Имаме си подслон. Със сигурност е супер надежден. Да. Много е надежден, да. Ето как много става за нас. И това е. Преместите ли шишарките? От едната полянка на другата полянка. Поне пръчките преместихме. Супер. Всякъде. Взехме много пръчки. Има и десерт. Жълти сливи. Няма да ги ядем, защото предния път, като ядахме сливи, доста ги болеше корема децата. Няма да рискуваме. Тук е доста спокойно, приятно. И около нас най-вече се радваме, че няма никакви хора, които да пускат силна музика или да не се съобразяват с нашето присъствие. Както често се случва в някои други български къмпинги. Добро утро! Трябваше да влезем в 8 часа
към Плитвичките езера, но заваля страхотен дъжд. Сега в момента питах на информация дали може да влезем по-късно с купените билети и казаха, че няма никакви проблеми. Тук долу са къщичките с информация, гифт шопове и където може да си закупите билети. От паркинга, на който спряхме, се минава по този мост и отивате натам. Прогнозата пише, че към 12 часа ще изгрее слънце, така че нищо чудно. На планина винаги е така, сутринта беше много слънчево. Сега се изваля един хубав дъжд. Общо взето, нищо не се знае. Тук горе организацията им е много добра. Ето там зад стопа е единия паркинг. Тук вдясно от мен е другия паркинг. И вляво, ето там е третият паркинг, най-големия, където е за кемпери и бусове. Тук не може да се нощува с кемпер, защото сме в парк. Работното време е от 7 до 21 часа. Ето това е входа за паркинга. За бусове и кемпери за деня е 18 евро. А за колите е 2 евро. Ние спряхме ето там надолу, в дясно, където е за кемпери. Има и станция за електрически автомобили, което е много иновативно. Хората няма да се притесняват, че няма къде да се заредят колите. Иначе, въпреки лошото време, е пълно с хора. Големи ентусиасти. Сме. Включително и ние. Връщам се да кажа на момичетата добрата новина, че може да влезем и по-късно в парка. Ето къде се намира и паркинга за кемпери. Всичкото е паркинг за коли. А тук си е паркинг за кемпери. Ние дойдохме по-рано, защото, както виждате, в момента 8:10 и паркинга е пълен. Ние бяхме тук в 7 часа. Има останали 3 места в 8:10. Ето го наборчето къде е. 10 без 10 и решихме да тръгнем, понеже слънцето огря. Мислим да минем по маршрут С. Каза, че е най-хубавия и най-живописния. Е, така ще ви покажа вляво вдясно от мен какви красоти има. Като цяло следваме пътникопотока. Отиваме отсреща. Ето там. Да чекираме билетите. Ние влизаме от вход 1. Има и вход 2. Ето ги момичетата отпред чакат. Ще минем пак по мостчето, което е над пътното платно. Много добре са го измислили, защото тук трафика е много голям и това доста улеснява пешеходците. Както валеше силно, сега вече слънцето изгрява. Тук вляво може да се закупите билет. Има такава машинка, но ние вече сме го направили. Закупихме си билетите от техния сайт близо 4-5 дни преди да тръгнем за самите езера. Ето
Тук има едно малко ресторанче. И отиваме да се чекираме там отпред. Както не вали, 100 пъти по-добре. Може вече да ни се върне настроението, че се бяхме отчаяли малко. Специално за нас. Специално за вас да снимам. Снимаш небето специално за вас. Не е нататък. Там е много. Е, нататък искам да снимаш небето, че няма облаци. Да, вече няма, много бързо се изчисти. Надявам се да се стане такова. Да ни стане за 10 минути пак като ударим. Колко стане? Ето, касите. И влизаме. Сканираха ни билетите на входа. Нямаме търпение. Ето, посреща ни водопад отсреща. Много е красиво, човек. Супер е. Да. 7%. Ей, там отиваме долу, където са многото хора. Да, ще извъртиме. Слезахме леко надолу по една пътечка и излизаме на невероятна гледка. Днес ще е гледка след гледка. Дано да се вижда хубаво на камера, на живо е уникална гледката. Човек. Веднага инстант. Водата е кристално чиста. Добре, че от време на време проблясва слънце и променя веднага цвета. Изкарва му истинското синьо на езерото. Тюркоазено синьо. Заслужава се да се види. Продължаваме. Следиме си буквичката. Започна да става топло. А преди малко беше супер студено. Има доста хора. Часът е 10:30. Добре, че дойдохме сега, защото в 8 часа, ако бяхме влезнали, нямаше да видим нищо с този дъжд. Гледките са един път.
Оле, вижте видите. Водопадчета малки. Много е красиво. Много сме гъсто населени направо. Ето, дядото де ми диша във врата. Да, бързо, бързо. Дървото се е напило от дъжда и хлъзга доста. Внимаваме максимално да не направим някоя беля. Да, на всяко едно езеро си има си табелка с името. Много е красиво. Сякаш се свиква с този цвят на водата. Абсолютно всяко езеро е с този тюркоазен цвят на водата. Малки водопадчета. Красота. Пише на една табелка, че е 6 метров водопада. Малко по-голям от останалите, които минаме до сега по пътя. Езерото Милановак. И това е доста голямо. Нали, гайс? Да, огромно. Почват се едно и също гледаме, ама. Коприва мая. Има и коприва, внимавайте. Ами ги пряма. Тук е доста дълбоко. А този е най-пълноводният водопад, който сме виждали днес.
Това е водопада, който ви показах малко по-рано. Преходът е доста равен. Бих казал супер лесен за абсолютно всякаква възраст деца. Иванка е на 4 и не представлява абсолютно никаква трудност да се движи по маршрута. Следваме указателните табели. Да, ще предстои корабче. Да, ще се качим и на корабче. Много е красиво, просто е, не знам. Много ми харесва. Ето ги корабчетата. Ето ги там отсреща. Да, ето ви. Да, надолу сме, походихме малко тук по асфалта и сега пак се отбиваме към С. Тук може би ще се качиме на лодка. Може би това да е пътя към лодката, да ти кажа. Към корабчето. Странно, че има хора се връщат на обратно, май е пейдж, сигурно са взели. Не знам. Всеки има различен маршрут и си действа по маршрута. Ние си караме по нашия маршрут. Ето, пристигнахме на малкото пристанище, където хората се качват на лодките. Това е опашката за лодките. Честито! Иначе може да си направим някаква почивка. Има доста места, където може да седнем да хапнем, да пинем. Те децата хапнаха попътно по един сандвич. Няма да сядаме, нали? Ами, значи да си хванем опашката, тук да си хванем ред. Тук групи само. Що пише? Качваме се на корабчето. Много се намерим хубаво местенца. Да, Веник, избирай. Мама да не знае. Ето, готово. Добре ли е? Да, супер е. Добре, май. Юху! Добре ли намерих? Много бързо се натоварихме. Буквално за една минутка сигурно. И корабчето веднага тръгва. Движим се доста бавничко, за да може да се насаждаваме на красивото езеро. Красиво ли е, Иванка? Вижда всичко. Onde nu are structură, bagă 90 de euro. Още преди да акустираме на другия бряг, Care o părăsi Costa Brava și mai stațiune. виждаме един много красиво вали. А ето там отсреща трябва да спреме с корабчето. Слезахме от корабчето и продължаваме нагоре по стълбичките. Следваме си С маршрут. Тук е малко като на Бяла река. Да. С тия мостчета, с тия стълбички. Чудо. Давай, напред. Напред. Без дронове. Навсякъде има такива знаци, без дронове. Ние няма да го пускаме, естествено. Взема да го заглушат, да го удавим. Не си заслужава.
Красиви гледки. Това е Градинско езеро. 10 метра дълбочина. Продължаваме по една пътечка, която е цялата в корени. Времето за сега е с нас. Поредното езеро, поредните водопадчета. Всички са сходни. Само локацията е различна. Ето го водопада и отблизо. Супер. Slap Waterfall. 28 метра. Гледа се кото от високо. Продължаваме, защото всеки момент ще завали. Имам чувство, че такъв дъжд се изсипе пак като сутринта. Взе да трещи, да гърми. Дано да не ни завали само. Дано. Ще сме големи късметли, ако съвършим обиколката без да се намокрим. В момента отиваме към точката, от която ще ни вземе автобусче и ще ни върнем обратно на паркинга. Така ще приключим цялата обиколка С. И ни запука супер як дъжд. Ох, кадилка. Добре. Аз съм сини по времето. Да. Как да дойда? Идвай тук при мен. Ето да дойде, тати го държи. Няма проблеми, нека да стои. Питах се да снимам малко колко е красиво и когато вали, обаче то просто... Не е толкова красиво. Ами не, и терен, и какво ли не. Хората продължават да си хвърлят бокуците по земята. При тия красоти просто е направо грях. Грях да си свърлиш бокука на такова место. Не е само България, явно целият свят е. Позна кое най-готините места заради дъжда. Вали ни повече от половин час. Това валеше. Няма как. Не може да се борим с времето. Ето ви една гледка от това езеро. Повече от половин час беше пороен дъжд, сега малко се кротна. Грамотевици, светкавици. Малко се понамокрихме, но... Няма нищо. Една идея. Дърване съм била в града, но е така на открито. Никога живота си не те е праскал такъв дъжд, а? Не. Еми... сега вече е по-така, лекчък. Вече сме на друго ниво. По-мокри от това не мога да стане. На друго ниво сме вече. Супер сили имаме. Чудо, чудо. Това ще почне да ходя по водата. И тук е началото на голямата опашка за автобусчетата, с които ще ни придвижат към паркингите. Да, ще падне чакане. Супер. Напредваме. Идват един след друг автобусите. Казаха, че до половин час най-накъсно ще ни извозят. Малката се намокри най-много, но за нея нямаше такъв хубав дъждобран. Просто другия път ще купим и на нея. И дано по-малко да е мокра. Иначе имаше 90% от хората, които изобщо нито чадър, нито дъждобран. Е така, тръгнали са просто на пикник. Всички са мокри. Ето го транспорта. Този път е по-голям. Цял час чакаме. Не могат да ни извозят.
Ето там стоят служителите, броят хората, нареждат ги горе, качват ги в автобуса и горе-долу на 10-15 минути идва автобусче да ни извозват. Но сме страшно много хора и както казах, цял час чакаме вече. Зад нас има още много хора. Още едно. Супер. Така е по-добре. Явно са се активирали. Ще ни извозват в най-скоро време. Най-накрая се качихме. Час и половина чакане. Оставиха ни горе на спирката и сега пак се впускаме в приключение. В гората има пътечка, която води към паркинга. Сега ще ви покажа езерата. Ето какво се вижда от тук. Ще тази малко по-надолу. Изгря отново слънчице. Както се казва, след дъжд винаги изгрява слънце. Продължаваме към паркинга. Имаш хубави виники. Коя? Тая. Да, е хубава. Продължаваме да ходим по пътечката, която води към паркинга и постоянно излизат невероятни гледки, които няма как да не ви покажа. Ето там долу бяхме сутринта, по този път, така и после обратно. Излизат навътре в парка. Да, всичко се вижда. Пътечките, мостчетата, всичко. Много е красиво. Пробвай да зумнеш да видим. Още 20 минути имаме до набора. Приключихме разходката из всичките езера и преди да тръгнем за Италия, решихме да посетим едно много впечатляващо място с много водопади пак и старинни къщи. Казва се Росток. Това му е входа. Пред от рецепцията отиваме да си купим билети. Това са цените. Работя до 9 часа. Ето има музеум. Ето Fairy Garden. Ето виж, фейска градина. Има много неща, сега ще ви обиколим. Ние подозираме, че това е град на феите. Има нещо свързано с феите, със сигурност. Всички са обидели си с феи. Билетите струват 20 евро, семейен билет. На билетите има карта, ще следваме нея и ще обиколим абсолютно целия комплекс. Къща от едно време. Традиционна пералня. Ей тук долу е пералня, като тепавица. Да.
Отивам към номер 4. Това е индиански тотем. От 1964 година. Доста време е издържал. И влизайте, де. И какъв ти е Зороса? Не знам, ще може да влезе. Добре, влизай. Щом са го завързали, не знам дали много може. Според мен не може. Много е хубавичък, нали, тате? Хотел да се коми, елате да видите. Ето го. Хотел за боболечки. Много яко. Обаче тук няма никакви боболечки, май. Те са им го направили, те ако искат могат да Ако идват. искат, да, безплатно. Еми, те са се скрили вътре. Дай да ги Ето още едно езеро с малки водопади, както Плитвичките езера. Да, подобно е. Пак е много чистичко, с малки водопадчета. Няма цвета на Плитвичките езера, но леко загатва. Това е перфектно място да си направиш един хубав пикник. Да, ривър. Не знам как се ще. Слън- Слънчица ли? Слънчица, да. Прилича на слънчица. Нямам си идея как се ще. Ей, тук е picture point, да заставим е така. Да. Точно така, Леко да. сега да ни го изкърчиш, като че как да стана. Сега да. Айде, снимам. Чакай. Пак индиански мотиви. Ела. Горе с ловец на сънища. Това е поредна атракция. И пише, че има страхотна гледка към каньона на реката. Да, има гледка. Потвърждавам. Много красива феечка. Така може да направиш нещо, видиш ръката. Така. А дървото има вещица. Изглежда много реална. Да, много крипи. Това е легендата тук. Ето едно малко влакче на джуджетата. Креативно, много креативно. Измислили са много такива неща от приказките. Там какво има? Тук е много готино. Да. Тук гледат гледката младоженците. Тук ток са правили от вода. Пише Water Energy. Да, може да са правили ток от вода преди много, много време. Ето още една фея. Номер 11, ето на сбирката. Оле, сервишите има от сервишите. Ето, родовски китеники те имат. Да. Това е за коне ли е? За какво? Да, горе, коне, магарета. Да. Рао, където си.
комод. Носията, да. Той ние така му казваме комод. Това пише жестко. И ги тук становете. Ей, такива дето са за вино. Няма за каша. Да. Шевните машини. Те почти всичко ни е едно и също. Каквото е тяхното, това е нашето. Номер 12, пещерата. Трябва много се внимава, защото е стръмно слизането. Е, това е много як водопад. Да, тук е. Лампичките леле ми на всеки какви са. Тук само водопади и езера. Кроксовете на спортен режим. Пускай ги на спортен режим кроксовете, че тук си е стръмничко. Да. Ая ще еза. Дайте тук да те вземе. Не сега ще гушна. Аз съм с такива платформи и не мога. Аз не знам се държа. Или по-скоро ми е скъсни, аз ще я хвана. Добре, няма проблем. Мале. Доста е стръмно, да. Слязохме по стълбите и влизаме в пещерата. Мини пещера, доста е хладно. Да, много е приятно. Какво казваш, военна кухня във Втората световна война? Такива подвижни кухни и са ги... Да, виж, че колко кенчета има работи. Не, говоря за тия зелените, виж. Да, аз мисля, че кенчетата са били... са ги зареждали отзад кенчетата. Са давали. Да, подвижни кухни от Втората световна война. И тук вдясно са туалетните. Ей, тук има типс как да се научиш да ходиш. Его, този човек, където тряскаше тук на тенджерите преди малко. Handmade drums. Чакай, малко да видя. Добре. Точно така. Падаш няколко пъти и после се научаваш как да ходиш на въже. Ето го въжето. Ето е къщата на Фейт. Голямо водно колело. Стюпа. Каквото и да означава това? Може би мелница. Много фей, да. Навсякъде може, щом има пътечка, значи може. Посетихме каквото си бяхме намислили в Хърватия. Сега ни очаква 6-часово пътуване и ще се включим от Италия. Гледайте следващите ни видеа от Италия. До скоро!